живото скада me duye chamenge Jibinava me duye mroshenge Olasi mi dusha mo barbalipe Lenge jibinava me Mo životo kada me duye chamenge Jibinava me duye mroshenge Olasi mi dusha mo barbalipe Lenge jibinava me Imama itzetsi butkenela bum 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 Oi querela Mangi coche gato parele pinela Paritari caca Ebro pesca marca Oi sarkelela Sasogi la vela Imama itzetsi butkenela bum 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 Oi querela Mangi coche gato parele pinela Paritari caca Ebro pesca marca Oi sarkelela Sasogi la vela Sasogi la vela Físicas que me te jibina Físicas que me buti te queda Me duye chavenge me angelenge Mo životo skada me olenge Físicas que me te jibina Físicas que me buti te queda Me duye chavenge angelenge Mo životo skada me olenge Imama itzetsi butkenela bum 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 Oi querela Mangi coche gato parele pinela Paritari caca Ebro pesca marca Oi sarkelela Sasogi la vela Imama itzetsi butkenela bum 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 Oi querela Mangi coche gato parele pinela Paritari costa Pariteti pari Coliteti coli Nai veliki asi Les quiere pares Les quiere quiera Les quiere borda Samosas di fe Deles de moi Ai Nezare, si vou pare Parezco que era investir Pe chavenge of misli Ni casana y quiero a peso bratno A o deveu stokratno Pe parezco que era investir Pe chavenge of misli Ni casana y quiero a peso bratno A o deveu stokratno Căsta tati căsta Pariteti pari Coliteti coli Nai veliki asi Les quiere pares Les quiere quiera Les quiere borda Samosas di fe Deles de moi Ai Nezare, si vou pare
ретиколи, най-великия си. Les quiere pares, pares, les quiere quiera, quiera, les quiere borda, borda. Само с тебе делесе moi. Не чувам да говорите. Бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се изстигнал до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Така. И пак до полу. Красота. Затвори го хубаво, падаш. Снимкай като после, като не снимете, ние не можем да говорим. Да се сада, И ти ми на аргелето да се направи това. При с търгелето имаме работа. Айде ти! Evo ga, tu. Pare! Treba li ti pa žao, da? Вижте къде си добил. Аз палих. Ще взема една тия чайни. Ма нямам къде. Трябваше учи една две. Играта за в провинцията влиза. Спали бе? Играла е бе, играла на телефона. Да, А? това е да кажем. Играла на телефона бе. По очите му пише. Това са най-важни работи. Не са. Събуди за момчета. Млади момчета. И аз ли да е такова, бе си? Да се събувам и аз. Дай. Че се чисти. Влизай. Абе, влизай. И така да не... Най-добрата готвачка. Здравейте. Дай. Вече, хвали бе. Отварям ли това? Хвали на там. Няма трябва да се отвори и виното бе. И виното си го взел, каквото си баш си трябва. Нали? Така дойде. Да, много добре да. Това си е църковно име. Така дойде. И да напише някой девойка имена за здраве на тези хора, които ще живеят. Които ще... Дай да напишем. Малките имена за здраве. Да не седнеш, един беше с чуби. Той да не. После ще си го пиете. Некой момиче да напише. Нямам и аз нещо Тупа с токовали. Слънче. Къде служих аз? Всичко снима. Къде служих? Тук ги служих. Ще ни направи после една семейна снимка и да не някакъв. Да. Как където ми според? На нас. На нас. Я тук минута. Той част не сме този
Бебе, ти много се отпишнеш. Баш после ще ни песка назад. Нищо, зато не се... Така, и една купа с вода. Ще има ли купа? Има. Тенджерка, има ли тенджер? Какво ще да? Тенджер има и много малка. Да има, нали, съдинка има. И имена за здраве, това е. Сега работи ли това? Да. Да, бе, мамо, аз вече То знам после всичко. студира, тя знае който... Надолу. И надолу. Айде. Ето ли са да си мигавка, виж няма в него. Пиши, да, да, майка пиши. Да, хубави грозни. Нямаме. Пиши. Здраве. Пишне. Зарко. Какво е дедо? Не му харесва тук. Търси червената става. Не, червената става не става вече. И не става плаща. А Оля къде е? Рощичка не ми. Или като си банка сам. Васко. Ето ги. Тук, нали? Да. Да, Зарко, Иляна, Венци, Васко, Алексей. Да. Точно така. Това е. Е, ще Добре. И другите като сродници ще изпоменат. Точно така. Еми добре. Да не бавим тогава софрата, да свършим тази работа. Както трябва да отправим молитва към Бога. Хайде. Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, в неблагоухание духовному. Амин. Благословен е нашият Бог, сега и винаги, в вечни векове. Амин. Бог Господь, яви се нам, благословен гради по имя Господне. Богородице, прилежно ни не притецем, грешни и смирени, и припадем в покаяние душ, изгубени души. Владичице, помози на немилосердовавши, почти се погибаем от множества прегрешений. Не отврати Твоя рабищи, тя едино надежду имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нино и присно и во веки веков. Амин. Христе, както с Твоето влизане в дома на Закей стана спасение на този дом, така и сега, чрез влизането на свещените Твои служители, а заедно с тях и на Твоите свети ангели, дай Твой мир на този дом и милостивно го благослови, като спасиш и просветиш всички Твои раби, които живеят и ще живеят в Него, и сега и винаги в вечни векове. Амин. Милосердие двери отверзи нам, благословенна е Богородице. Надеющи се на Тя да не погибне, но да избавим се Тобой от бед. Ибо и си спасение рода християнского. Господа, помолим се, Господи, помилуй. Яко свята си Боже наш, и Тебе славу силаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Премъдрост, благоговение да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички в този дом. Ще съчете и Светото Евангелие на Святаго Апостола и Евангелиста Луки. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, да внимаваме. В онова време Исус влезе в Ерихон
и минуваше през него. И ето някой син име Захей, който беше началник на митрите и богат човек, искаше да види Исуса, кой е той, ала не можеше от народа. И като се затече напред, ухачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: Захей, слез по-скоро, защото днес трябва да бъде у дома ти. И той бързо слезе и го прие с радост. И всички, които видяха това, зароптаха и казваха: отби се пригрешен човек. А Захей застана, рече Господу: ето половината от имота си, Господи, давам на сиромаси. И ако от некого нещо съм взел справедливо, ще отплатя твое. Тогава Исус рече за мен: не стана спасение на този дом, защото и този син на Авраам, понеже син човечески, дойде да подири и да спаси погиналото. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир на Господу да се помолим. Господи, помилуй за този честен дом и за онези, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божи, за Божи и тръби, които празнуват този празник, за Арко, Илиана, Венци, Васко, Алексей и за всички тяхни сродници, и за всички тук присъстващи благочестиви и православни християни, за тяхно телесно здраве, душевно спасение и благополучно преуспяване в живота. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благочестиви и православен български народ и воинството, за този град, за всеки град, село, страна и онези, които свято живеят тях, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода чрез сила, действието и слизането на Светия Дух, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода от честителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помолим. Господи, помилуй, за всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помолим. Господи, помилуй, защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй, като спомним всички свети, пресветата, пречистата, преблагословена, славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Те подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във вечни векове. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благоволил да влезеш под покрива на Захей и си станал спасение за него и за целия му дом, сам ти и сега пази невредими от всякакво зло тези Твои раби, които са пожелали да живеят тук и които чрез нас, Твои служителите, принасят молитви и просби. Благослови тях и това жилище. Опазай винаги живота им от злоумисли и им давай в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги в вечни векове. Амин. Мир на всички в този дом. Да наклоним главите си пред Господа, Тебе, Господи. Владико Господи Боже наш, който живееше в весните и наглежда смирените, който си благословил дома на Лавана при влизането на Якова, дома на Пемтефрия при влизането на Йосифа и дома на Еведара при внасянето на Кивота,
А в дните, когато дойде от Христос нашия Бог, си дарува спасение за целия дом. Сам благослови този дом, а онези, които живеят и ще живеят в него, огради своя страх и ги запази невредими от съпротивените сили и им изпрати своето благословение от висотата на жилището си. Благослови и умножи всички блага в този дом, защото в Твоя власт да ни милош и спасяваш, Христе Боже наш, и за това на Тебе отправяме славата. С безначалният Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги в вечни векове. Амин. Господу да се помолим, Господи помилуй. Боже великословни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които ти се молят този ден час, и прати светия Твой Дух, то освети тази вода, и дай на приемащите Твои раби, Зарко, Илиян, Венци, Васко, Алексей, и на всички тяхни сродници, и на всички тук присъстващи благочестиви и православни християни, даруем премахване на страданията, прошка на греховете, освобождение от всякакво зло, а Тъй също затвърдяване, благославяне и освещаване на този техен дом, очистване от всяка сквернота и прогонване на дяволското коварство. Защото е благословено и прославлено пречестното великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и в вечни векове. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Христос е истински Бог наш, който се кръсти от Иоанна в реката Йордан, по молитвите на своята пречиста и непорочна света майка, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, по молитвите на светата преподобна майка наша Петка, светата великомъченица Екатерина, светите три светители Василий Велики, Григорий Богослов, Йоан Златоуст, светите праведни Бойцу и Кимян, и на светия преподобни Йоан Ветхопещерник, чиято памет ни извършваме днес, и на всички Твои свети, да ни спаси и помилува, защото е благ и човеколюбец. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даже, и Твое сохраняй крестом Твоим чителство. В името на Отца и Сина и Светия Дух, благославят се Божиите ви за здраве, изцеление и спасение. Всички тук присъстващи благочестиви и православни християни. Така. Айде оператор да му върви, да му спори днес работа. Така, госпожата да не газим там да... После добре. Айде. Айде едно многолетствие да изпълним за успех на всички и на вашия дом. Благоденствено и мирно житие, здраве и спасение и во всем благое поспешение подаш Господи. На Божите ви празнущи празник сей, Зарко, Илияна, Венци, Васко, Алексей, и на всички тяхни сродници и приятели, празнущи празник сей, и сохраних на многое лета. Многое лета, многое лета, молитва ми, свети Отец наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Честит празник, брати и сестри, на всички. Така, благодаря за молитвата, към която се присъединихте, защото знаем, че Христос е казал на своите последователи, където са събрани двама или трима в Мое име, там съм и аз посред тях. Така че вярвам, че Той е присъствал и невидимо, заедно с
посредничеството на нашата духовна закрилница и майка света преподобна Петка на този квартал и на целия български народ са приели нашата благочестива молитва, която е отправена с желание и най-вече с молба да благослови всички дела на тези, които са виновници на това събитие, на тези, които са ви събрали днеска на този празник. И въпреки, че сега сме в периода на Великия пост, преди Великден, така, нека всяко ваше дело и всяко ваше начинание в живота, колкото и трудно да е то, да завършва с молитва, да започва с молитва и да завършва с успех. Амин. Така. И най-вече така на възрастните, членове на семейството, така да подкрепят младите и това дело, което сте започнали, да продължава и за напред. Така че успех на всички вас и така честит празник. Сега ще поръся 4 стени на помещението и вече там, където кажете ви. Благославя се и се освещава този дом с благодатта на Пресветия Дух, чрез поръсената светена вода. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. Така. Източна. Така. Западната. Благославя се и се освещава този дом с благодатта на Пресветия Дух, чрез поръсената и светена вода. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Така, сега северната. Тук има хубаво. Има. Благославя се и се освещава този дом с благодатта на Пресветия Дух, чрез поръсената и светена вода. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Чая да не наруша дизайна, че. Те, че го правят после. Айде сега и тази. Еми тук по... може би... Опа. Така. Благославя се и се освещава този дом с благодатта на Пресветия Дух, чрез поръсената и светена вода. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Така. Еми, прочетохме и благословихме виното и питката, тортата. От сега нататък вие ще кажете къде да мина. Долу да пръскаме само. Добре. Поставите време. Поставите, трябва да пръскате по един. Ами, поставите и вие може да го направите това нещо. Не е проблем. Не, Ако искате ще да го направиш, направите. да Да мина. Добре. Ай, Да, ще държи вода. водата. Че ти си тръгал, ти ще свършиш. Еми, да, нали съм смук. Нищо да ще чистят. То е такова, бе, като НДК да си го направи. Името на Отца и Сина и Светия Дух, чрез поръсената и светена вода. Да се превърне бягство всяко лукаво бесовско действо. Амин, амин, амин. Името на Отца и Сина и Светия Дух, чрез поръсената и светена вода, да се превърне бягство всяко лукаво бесовско действо. Амин, амин, амин. Така, айде сега другата. Тук ще мина. Името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, така. Иде назад, бе, Името на лица. Отца и Сина и Светия Дух, чрез поръсената и светена вода, да се превърне бягство всяко лукаво бесовско. Помъжи се да научава. Семейството ти. Давайте, имате спомен. Знаете, малко тук в тортата на телевизия така да хванем виното, тортата стане по-хубава.
Хубава вече, ама дай малко така. Пусти му един кълчек да стане да играе, братко. Дай един кълчек удари. Да, малко да... Mrăsni са ми парите, чисти са ми ръцете. За Кемал Сойдере и за неговия Мерцедес 6.3 AMG. Той не се страхува, ще ви скъса на старта. Каниме всички маняци да дойдат на старта с 6.3 AMG и R7 и BMW M6 и Кемал Сойдере и брат му Пако Рабани, двамата братя шампионите, като тях няма втори в дерманци, най-яките боксиори. Че запази ми този сладък миг. Ще щипна тук и там, насякъде ще пивам и няма да питам защо. Yes, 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 Испаньола, baby, que pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, назад, назад.